Бабето. Бабето, че го взема от първи път, бат. Факт е, че става много яко. Да, бе. Да, качествената повози. Как бе ти? Той не смея да я дъчка, бе. Той това ми разправи къба. Това ме бъз да я карам. И е прав това бал-мал. Аре, бе, чай. Как ти сгони гриба, а? Може да взем за возерите. Чай, че штрака нещо. Ти за какви полоски? Полоска. Тия да пресираха вата сателет. Две на питкичета, вода още ми откача.